Видеото е заснето на тези зверове. Джирикс, Дъртъл Трик. Линк в описанието. Пронто! Пронто, Милко, как сме? Нещо, правиш? Нещо по нашия бизнес имаш ли да ме зарадваш? Не, ама мога да ти кажа, че Херман си търси охрана и сега като си оставях таксито, уговаряше Борис Бойков да му охрана. И аз отидох при него и викам, шефе, проблеми ли имате? И той вика, не, хората, които искат да се занимават с мен, ще имат проблеми. И аз викам, тогава защо си търсите охрана? Пак ли някой мета гейми, бе? Чакай, нещо не разбирам. Еми, това се опитвам да ти кажа, да. Аз ще пусна офертата. Аз пусках доста пъти днеска, ама... Като кажа 150 хиляди, те направо 5 хиляди ми предлагаха. За 9 хиляди могат да ти изядат хуя един път, не знам. Да, определено. Чуваме се, Павличенко. Не, 9. 5 хиляди. А, добре, окей, аз ще пусна офертата. Ще го отъркам овенците и ще пусна офертата. Добре, значи... Аз ще видя сега какво ще правя, ще се повърта по града, а после срещата от колко часа ще бъде? Ще ти се обадим. Добре, значи ще се чуеме малко по-късно. Пронто! Бате, седим, се чудим, 5 часа съм записал Милко Килев. И викам, кой пък е това Милко Килев? Само чуваш ли как ти отива името? Милко Килев. Килев. Я само ми кажи... кажи кога искаш да се събираме да се подготвим. Ще ви се обадя малко по-късно на всички. Да брифираме. Добре. Срещата е в 10, има 3 часа до тогава, няма страшно. Айде. Той 50к продавам локацията за кока плюс лиценза за химик. Никой ги няма! Разбирате ли? Никой ги няма. Локацията за кока и лиценза за химик се продават наистина. Абсолютно, абсолютно наистина. Ще ходя да пусна стрима малко. Се пусне малко стрима, няма да е лошо. А така. Ай, я да видим. Милко, мога ли да стрима? Я. Здравейте, пичо, и здравейте, добре дошли, аз съм Милко Милев и днеска вие ще гледате GTA San Andreas. Днеска ще пробваме читове на играта. Искаме първо да видим чита за оръжията. О, ето виждате, имам тука мачете. Отиваме да заколим дедото. Шлас, майка ти в устата. Шлас. О, тая игра е за мене, въртленца. Сега ще изнасилим проститутката и ще изземем парите. Шлац. Продаваме линейка. Локация за кока плюс лиценз за химик 150к без пазарлък, истинска оферта. Гарантирам. Какво става, братле? Чеве, здравей! Виж как съм заоблякал, а? Екстра си. $1 милион струваш. Винаги те харесвам. Да. Братле, ти ми го каза. Направи ми задачата. Само едно мога да ти дам, братле. О, само трябва да се обработи. Не бе, готово е. А знаеш... Обработено е, не виждаш ли? Това е готовия продукт. Яколя. Прой го, потъркай си го хубаво венеца. Аз, знаеш, кога ли я забрах само с нощи? Как ще... Това като твоето облекло ли ще бъда служебните или не? Ами аз ги бях изпратил, да, като моето служебно облекло и подобно за жените. Така че да. За сега ще е това. Може по някое време да го променим, ама за сега просто така ги бях изпратил и архитектът на матрицата ги е направил по този начин. Те тази вечер ще наемат, да? Да, тази вечер го учредяваме. Тази вечер ще е много голяма вечер. Аз мога да черпа на къвтинци. Няма проблеми. Имам лиценза за химик. Имам локацията за коката. Само ще ти кажа, че локацията за коката не е в лабораторията, както мислехме. Теля. Да, има съвсем различна локация за коката.
която е на много далечно място и има специален интериор. Ела, искам то, да... То сигурно най-вероятно го имаш то с лиценз и тогава ти го дава, нали? Не, не. Трябва да си я намериш. Аз активирах връзките си. А, добре. Сега, разбери, че в момента не е удобен момент. Не е... Опа. Не е удобен момент да те заведа на локацията за коката. Знам. Затова ще заведа на друго място. Полицайчето вчера избега, ама... Не, това полицайчето вчера според мен въобще не трябва да е в града в момента. Ако, според мен, ако този град имаше нормална администрация, полицайчето нямаше да бъде в града повече. Нямаше да бъде... В смисъл, полицайчето просто има гръб. И между другото, това е същото това полицайче, което си позволи на мене да ми каже, че аз съм бил имал телефонче, с което си решавам проблемите. Просто от тази ситуация насам това полицайче загуби целия респект, който имах към него. Целият. А ти снош... Ти снош вчера като ме глоби, вместо една ми написа две глоби. По 1000. Ти плати ли ги? Аз му казах, господин полицай... Не, не съм. Няма и плащаш. Аз му викам, господин полицай, викам, защо две глоби? Той каза, аз съм те написал. Една викам, не, две са. Викам, мен не ме интересува това нещо. До 7-дневен срок вика да ги платиш. Човек, повръщам кръв. Значи, почвам изключително много да се погносявам. Изключително много да се погносявам. Ако нещата не се променят, аз наистина смятам да се преместя в друг град. В смисъл, колкото и да уважавам кмета, никакъв коментар. Аз бях в един друг град. Пак така голям град. Обаче, да ти кажа, историята е същата. Даже и по-зле. Човек, мене, всеки ден получавам имейли, заклевам се. Всеки ден получавам имейли, хората искат да ми дадат пари да отида да живея в техния град, разбираш ли? Най-лошото е, че в другия град, където бях, уж, нали, законите на града се спазваха много, а всъщност беше в този град, между другото, баща ми беше там и дядото на Джо. И ми разказва как една вечер са решили, нали, да правят обер, къде да отидат. А, така. Ето така изглежда интериора на локацията. Само, че локацията не е тука. Да. Тука е една от старите локации. Една от локациите, които са се използвали, но локацията не е тука. Но интериорът е същия. Тя ще сигурно по-но далече. О! На майната си, между другото. На майната си, но е така изглежда отвътре. Е така изглежда отвътре локацията. Между другото и към долу на пристанището има една такава зала. На пристанището? Да. Те са между другото четири такива зали. Ало? О, какво правите, на къде са? Кой се обажда? Да кой? Нямам, защото не съм ти записал номера. Нищо, обикаляме тук. Показваме си някакви такива места. Аз съм на главен, ако може да минете мазените. На главен и ние так, сме на... Да покажа някои места. На ловната дружина сме. Да, ако искаш ще си показваме места по друго време. Когато няма толкова много очи върху нас. Да. Да, и ти си прав. Окей, звънкайте, като сте наблизо някъде. Окей, добре. Аз съм тук, близо. Добре, чуваме се. Окей, айде. Чай, че ми звънна декой. Чай, само му запиша номера, че се забравям. Една секунда. 4-2-5-7-3-8-1. 4-2-5-7-3-8-1. Аз викам от началото, когато мислих, че... Нали, когато не знаех, че това лицензи. И после като разбрах, мислех, че в оная зала там долу на пристанището. Тогава чак ще мога да... Преработвам. Не, тя е същата като това. Че... Същата като това, не може да се влиза. В смисъл влиза, само си седи. Да, точно същата. Са те бая неща си трябват. Трябва да имаш цялата инфраструктура. За да я преработвам? Да. Ти ходил ли си да продаваш вече, да видиш колко? Моля? Всичко, да. Всичко е проверено. И по колко върви едно парче? Не желая да коментирам. Най-вероятно се сещам. Може и да е много. Си се, щом го продавам за 150к. Има лев.
Има, има лев, определено има лев. Лесен лев. А, опасно по това време. Не, по това време е абсурд. Само... Фак, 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 фак. Майко. Ние сме... ние сме близо до гаража тук, знаеш ли? Мисля да отидем. Да, да. Мисля да, да отидем, защото... Едва му държах колата, човек. Едва му държах колата. Отива, отива, отива най-добре. Тя за страховката ще опоем. Да, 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 ама... Гледай, гледай, баси ужас. Това е... Същата гума пусках, пуках вчера, бе, братко. Слушам. Деко на централен сме. Окей, сега идвам до 2-3 минути. Спрели сме с Мерцедеса. Окей. Okay. Сега идвам до 2-3-5 минути, Макс. Аре, аре. Деко, като дойде, трябва да, да отида да стана безработен. Ще, ще бъде важно да, да съм безработен. Да, да вече съм безработен. Аз днес, аз бях шишче, ама днеска ставаме и си гледам на личната карта, безработен вече. Какви са тези сирени, бе? Какво става тук? Какво си бил, бакшиш? Да, да, да. И са те уволнили без причина? Да, бе, днеска ставам и гледам и гледам на, на картата, безработен. Това са... въобще не е съмнително. На социални помощи. На социални помощи е добре. Дай социалните помощи. Аз трябваше да си седа... Трябваше да си седа безработен, аз като миньор нищо не направих. Може би ще е хубаво да направим... Знаеш ли какво? Знаеш ли какво? Всъщност ще станем миньори с тебе. Е, сега като дойде Деко и той ще стане миньори, ще направим няколко курса като миньори. Добре. Би било хубаво да изкараме някак... малко метал и малко диаманти. И да запазим ресурси. Да. Аз бих... И аз бих те питал после... късно вечерта да питам. Да, да. Как стават схемите там? Ами, аз не съм много сигурен. Но това е информацията, която получих. Чай да му отворим. Отключена, отключена. Здравейте, момчета, как сте? Деко, ти какво бачкаш са? О, здрасти. Нищо, в момента съм безработен. Безработен ли си? Добре. Ще, значи, ще станем миньори и ще ходим да направим няколко курса като миньори преди да учредим това нещо. Защото ще е хубаво да съберем малко ресурси, ако ме разбирате. Да, ще ни трябва и четвърти човек. Чай да видя на кого мога се обада. На Павличенко ще се обада. Павличенко дали е тук, не знам. Чай секунда. Да, той тук е, без това нямаше работа. Да, да, то Павличенко е... Павличенко тук ли си? Да, клевам се. Тък му ти звънях. Верно ли? Ела на централен. Идвам. Добре. Аз направих малко... Още дрога за тестове, че нямах работа, диаме. Добре, Павличенко. Иска да пробва сток. Да, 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 аз съм запазил малко сток. Идвай насам, имам идея, какво ще направим. Айде сега ще кажеш, идвам. Окей. Okay. Така че ще е хубаво да направим примерно по може би два курса като миньори. Сега ще дойде Павличенко, ще сме 4 души. И общо от 8 курса като миньори мога да изкараме примерно 6 диаманта, които ще са ни полезни. Това можем да ги правим тия работи. Ами, не съм съвсем сигурен. Моят информатор ми каза само да ги пазя. Така че ще е хубаво. Окей, секунда само, че някой ми звъни да го видя кой. Окей. Че копам я, значи. Да, той, Джо Бързи е тук ли? Я чай да му звънна. Не, той днес е рожденник. Да бе, верно ли бе? Да. Ей, чакай да му звъннем, аз нямах никаква идея, че е рожденик, аз днеска си говорих с него, не съм очистител. Чай една секунда. Майко, аз нямах никаква идея. Ей, това е много невъзпитано. Много невъзпитано. Как сме? Кои сте? Павличенко, влизи от колата, не се притесняй. Само може да вкарам в гаража. Само секунда, не я вкарам в гаража. Тихо. Момчета на тос. Тихо. Ало. Честит рожден ден, тара-та-та-та-ра. Хепи бърдай ту, ю, тара-та-та-та-та. Милионер зелено, тара-та-та-та-та. И всички екстри. Айде, хепи бърдай, регаре-тегаре-так-так, регаре-тегаре-так-так. Айде, аз не знаех, че си рожденик днес, където тук момчетата от групировката ми казаха. Айде, ще изпълнят. Давай,
Обръщайте една бутилка за моя здраве. Айде, обръщаме ги бутилките за тебе. Мачкай тази питка. Жив и здрав, само хубави неща. Детенцето те слуша, жената те слуша още повече. Мерси, мерси, мерси. Айде. Айде, утре ще наваксваме. Мачкай. Да, да, да. На така. А, Павличенко, качи се околата, трябваше... Добре, добре, аз да изчакам да видя дали има място моите да вкарам в гаража. Не, не, знаете ли, мисля, че е по-адекватно. Имате ли всички по една голфара? Аз имам голф и жигула. Вие голфове нямате, нали? Нямам голф, имам само жигулка. Добре. Аз свали прозореца, ти дам нещо. Опа. Чичо, колко ли е при тебе? Ех, е... Това е много бе, това ако ме фанат с него не мога да кажем, че е за лична употреба. Нищо, дай ще дадем тук на момчетата. Раздай на момчетата. Ето. Да почерпка малко. Чай, че ти дах на тебе. Ето, дай е. Оттъркайте го овенчетата. Оттъркайте го овенчетата. Какъв е планът сега? Значи планът е... Планът е следния. Ще станем миньори и ще отидем да направим по два курса като миньори и ще караме в конвой. Трябват ни желязо и ни трябват диаманти. Нямам идея металът колко тежи, но съм сигурен, че тежи много. Затова би било хубаво да запазим колкото се може повече ресурси. Поради тази причина предлагам да сме с коли. Значи, Мерцедеса... Аз ще хода с Мерцедеса, защото Мерцедеса има най-голям багажник. Ма е хубаво всеки от вас да има коли, за да ги напълним с метал. С всякакви метали. Добре. Така че отиваме... Значи, само да кажа в станцията, че напускам. Такситата ли? Колеги, напускам ви. Обичам ви и аз много, обаче напускам тази работа. Ще се видиме, като ви питна да ме откарате до някъде, айде. Да, обаче аз моите коли са пълни. Твоите коли са пълни всичките ли? Нямаш ли къса? Аз имам две лади. Ей... Имам две жиги. Аз имам... Моето е пълно вътре с... Имам една жига, знаеш ли? Ела, ти изкарам една жига. Ще изкарам една моята жига да караш. Багажник има 25 литра свободни. А, момент, аз имам и голф, я чайте. Е, сега ще видим. Ще ви изкарам по една кола, няма се притеснявате. Я да следим тук. Сега отивате... Сме бати мафията. Да, отивате и ставате миньорчета. Това ми напомня на родния ми град София. Четири коли с по един човек. Вместо една кола с четирима души. Винаги е така. Няма как. Ей, представете се как караме БМВ-тата в конвой. БМВ-тата в строй. Майко, сега като направим държавна сигурност, знаете ли какъв обучителен период ще имаме? Ще се обучаваме, ще играем CS на практика, 5 на 5 души. Ще бъде бати мазалото. Ще се учим как да караме колите, как да караме в конвой, как да патрулираме коли. Човек, ще бъде брутално. Пълно обучение. Бах, ти грозната униформа, човек. Това не е честно. Гледате ли един фокус, а? Трите наведнъж. Това е мултифункционално дистанционно. Да. Май, моята трябва да стане бяла, заедно. Е, ще го измислим, нищо. Нямам търпение, сега като сформираме организацията, ще се учим как да караме в конвой, как да караме в строй. Ще се упражняваме, трябва да си наймем някой медик да ни пази. В разни къщи ще се упражняваме как да си стреляме с оръжията. Ще бъде много добре. Е много ясно. Много интересно. Да, сега, трябва да се качим на камионите, обаче някъде през... Къде са камионите? Ето тука, точно отпред. Изчакайте, трябва да се чакаме, изчакайте по една... Да, по 10 секунди. Изчакайте по 10 секунди. Да. Охо! Не е тука. Другата страна, някой ми звъни. Алекси, какво става, братле? Какво става, бе? Алекси, колко се радвам да те видя. Бързо ставай миньор. Бързо ставай миньор и идвай на съблекалнята за миньори. Добре, идвам. Айде, братле. Павличенко, да? Аз нямам място в колата.
то не може да се бере нищо. Е, сега ще дойдем да го видим. Изчакай ни, ние объркахме с облекалнето. Не, сега идваме. А, добре, тук съм, айде. Къде е Мерцедеса? Къде е Мерцедес? Ов, човек, почна да ми писва, сериозно. Наистина, наистина започна да ми омръзва да се случват такива неща. Шисо, това е пълен, пълен булшит. Ужас. Мале са те го гепали. Естествено, че са го гепали. Естествено, че са го гепали. Некой е видял къде съм го паркирал и е дошъл и го е гепал, защото е педерас с малка пишка. Да, това... и аз мислех, че някъде сте тръгнали... Яма не, снимай ма. Просто... Виж, погледни ма към ме, гледай. Не с тоя нощ, не. Ей, ти! Дечът канал колата, да върнеш колата, защото... Не, братле. Ако не я върнеш, ще те намеря. Просто... Почна да ми писва. Почна резко да ми писва. Паркирали сме, че... Изчакайте ме тук 2 минути. Павличенко, вас мене. Алекси ще дойде тук е сега. Алекси ще дойде след малко тук. Мене нещо ме викнаха в полицията. Защо? Кой те вика в полицията? Ми звънна ми един полицай, дето го познавам. Ма... Трябва... Ми каза, за... нямало съм да имам проблеми, ама да отида до там. Ще имал си гледа работата. Къде на къде ще вика в полицията? Човек, почвам изключително много да се натягам. Честно ти казвам. Мисъл, почвам много да ми писвам. Чак за такива... Другите неща не са по-маловажни, дето се случват, ама... Колата това да... Това е пълен булшит. Това е пълен булшит. Ама аз дойдох и викам, а няма го Мерцедеса, явно сте... Не, човек, някой е видял къде съм го паркирал и е дошъл и го е събрал. Това се е случило. Да. Почва, много ми писва. Диаманче, оцелихте ли? Оцели ли диаманче? Не. Едно от четири ли сме? Ужас. Едно от четири ли сме? Да, едно от четири сме, само аз целих диамант. 42, то на всички ли дава еднакво? 42 желязо, 21 злато и... Там дава еднакво. Там дава еднакво. Въпросът е колко такова ще ти... Въпросът е дали ще ти яде диамантче, да. Още по-гадното е, че не се събират в колите. Аз бях измислил един трик. Знаеш какво исках да направя? Качих си колата в камиона за возене на пилета. Ужас! Успя ли? И успях, камиона събра ладата, товарих там, тръгнах да прибирам пилета в ладата и багажника на ладата събра едно пиле. Моля, я чай да видя това колко ще събере. Тук, значи аз тук имам свободни 42 кг. Едно блокче е 25 кг, али? Да, е така беше и с пилетата. Моля, това е пълен булшит. Това ще ти го дам. Обаче диамантът е съвсем лекичък. Еми то явно ни е само за диамант. Ми да, то другите няма смисъл да обикаляме да ги продаваме, човек, защото си е бала майката, така или иначе. Така че... Да, давай да тръгваме. Мисля, то няма никакъв смисъл и да ги продаваме. Да. А я чай само да оправя колата. Я вкарай я. Вкарай я в гаража. Отзад. То отзад. Да. Аз ще чуя дали да отида до полиция. Не, знаеш ли какво ще направим? Ще запазим само желязото. Ще запазим само желязото за себе си. Да, то май иначе няма смисъл втори курс да се прави. Ние като не можем да го вземе. Или пък ти знаеш ли, че ние можем да изкупуваме от миньорите, защото ако им даваме съвсем малко повече, отколкото те го продават в магазина, те ще ни го дават на нас. Да, естествено. Така е, абсолютно така. Ако можехме да събереме, примерно, в багажника, си заслужаваш да не даваме излишни пари. Явно не можем. Няма голямо значение. Ай, сега ще отидем до съблекалните. Ще ги вземем, ще оставим Мерцедеса. Много ми е интересно как, когато съм играл, нали, без да имам очи върху себе си, никога не ми е изчезвала кола. Аз съм оставал коли на очевидни места. За примерно часове. Кво стана? Не знам.
Вие ще шо... ме припадна. Оф, сад медик ли трябва да викаме? Идва, идва. Оф, ти си изключителната. Аз да се качвам бери тези, да знаете, ще отивам само 5 минути, ще поспа. Ходи да се преоблечеш. Оп. Къде? А, това ако го направиш... Това ако го направиш още един път, ще има последствия, да знаеш. Държи се като, като дечко напоследък. Стегни се малко. Ето тук ти е съблекалнят. Ли ми го казваш това? Да. Защото сега губим време заради тебе. Да не се държиш като е от тяга, братле, за какво, за какво си го набил? Значи той има да ме бие, аз не мога да го бия него, така ли? Братле, просто облечете се, трябва да направим още един курс. Изкарали сме само един диамант. А, между другото, тези неща... Колко нитрият? Еми колкото се може повече. Тези неща, дето са рудите и така нататък, мога да ги изхвърлим, няма никакъв смисъл да се продават. Те са безсмислени. От втория курс... с вашия колега. Никаква идея. Медик. Къде ни е Петя? Бре, как се спана те, бе? Нямам, добре ли си, нещо боли ли те? Нищо не мога да боли. Добре съм, даже доста добре. Прегледайте го, моля ви. Понах се е такова, тъс пряспа, гледай кова пряспа, че е бах тия сандали, униформият. Ще трябва да заведа поне до линейката да направим преглед на място. Една секунда само, една секунда само. Някой има ли пари в сесия? Знам да е 200 кинта. Да. Добре. Ей, колега, стигаме, до вчера бях и аз медик, само че ми се чупи радиостанцията и... Аз съм да кой? Не ме ли познат? Абе, позната прическа, ама не можах да се сетя. Как е, има ли работа? Не, викам добре, че си тита да има работа. Че аз откакто не съм медик, те първа се спълвам някъде. Ама, сигурно си, че да няма нищо, добре ли си? Да няма после... Да дойда поне до линейката, ако искаш. Не, а всичко е окей. Ама, поне там да направим бърз преглед на място. Да, да, е. Да нямаш някакво... Айде сега през 10 секунди камионите и ще потом общо с 3 камиона. Така ще е най-добре. Да. Ти да стане работата с трика ми. Истия, а. Това са нашите хора, бе. Ей, нарите жигулата! Наташа! Наташа, какво става? Сега, отиваме всички да станем безработни. Това отиваме да нап... Ай, кой потроша Мерцеса? Някой механик от вас да има ли? Някой механик има ли от вас? Той си пише вътре. Значи, механик май не. А? Аз качвам при тебе, защото не Некой е потрошил Мерцедеса, брат. Абе, кой е потрошил Мерцедеса? Моята кола не. Също пуши Наташа, и не пали. Майко мила, аз механик не искам да викам. Ма не ми се дават и 200 пари. Как 200 пари? 120. Вземете шелто горе, дед го оставих. Изчакайте аз ремонтирам. Една секунда. Желязото е горе зад вас. Аз съм пълен с желязо, Който няма желязо нас? Петро би вие докато направите. Къде бе? Цъкни диаманчето. С твоето стават 4. Мен само диаманта ми трябва, не другите неща. Наташа, заради тебе сега не мога да си запаля колата. Кой ще... Не бе, некой я оправяше и ти влезе, братле! Абе, излезте от колата, бе! Някой иска да я оправи. Защо има хора в колата? Алек, защо правиш така, бе, човек? Батен, защо? Ти представяш ли си, некой е дошъл тука, за да потроша колите? И ги е блъскал, докато ги е потрошил. Мене не ми го побира главата. Аз видях кой е по принцип. Еми, не знам, ама само главоболие създа. Некой трябва да върне жигата ми, бялата. Айде, готови сте. Влизам. Айде, кой ще кара жигите? Ама не... А който... Никой да не влиза в Мерцедеса! Никой да не влиза в Мерцедеса! Който оправи Мерцедеса да влезе в него, защото иначе не се оправя. Чакай, стой. Трябва да вдигнете капак, за да се оправи. Не, трябва човека, който го оправя да влезе. Бум, готово. Айде! А така. Я чакай да пробвам. Чакай, стой. Оф! Аз видях кой ги блъскаше колите. Наташа ли? Да. Уж. Не, ми. Той друг. Ще си узаптиш жената. Колко души сме в момента? Мале, наближава времето. Не, в колата сме 4, ама общо. 6. Мисля, че 7. 6 или 7.
днеска ще трябва да се съберем. Чай да... Значи Вълчо и Игор са на границата. Добре. Нали знаеш, че Вълчо замина от града и остави чичо му? Или баща му ли? Жаль да разбера точно, той трябва да ни звъни. Семьон. Да, той Вълчо ми разказа, да. Някой може ли ми да е 120? Колко ще ми иска да си изкарам? 200. Не можем, не можем. Да, да, слез. Аз ще го вкарам. Да. Ма той това ли пуши, бе? Ужас. Да. Я чайте само една секунда, искам да ще вя. Така. А, моето желязо искаш ли? Не, то не може се... Не бе, те трябва да седат във вас, то не може да се складира в багажника. Едно блокче 25 литра. Така, некои да изкара само още една кола. Пратете локация на всички, които не са тук в момента да дойдат. Пратете. Ако има ли някакви късни пари в себе си? Да, на мен ми трябва 170. Добре, дам ти ги Павличенко. Ама аз останам съвсем без пари, така нещо. Нямам себе си, имам 45. Аз ще изтегла, ама да мога да взема колата. Мерси. Да. Пратете локация на всички. Значи Наташа не е тука. Да, викнете Наташа. Да, ще съм и пратил локация. Добре, ще дойде, така ли? Кой друг? Еми, надявам се. Значи, Алекс е тука, Наташа ще дойде. Деко е тука. Игор и Вълчо са на границата. Джо Бързи има рожден ден и не е днеска тука. Павличенко е при нас. Еми, това сме. На Джо Бърза обаче трябва да му ударим яка пудра, трябва да му ударим за рожденя ден. Човек, имаме цялата пудра и само ние имаме пудрата. Между другото имам лиценз за химик. Така. И обработваме Чичо Коко. Чичо Коко ви чука на вратата. Да, тук е. Ах, Милко, ще ми върнеш и това. Моята пудричка, че аз ли няма да хода към репуто. Мога да се вихме. Ти колко ми даде? Това иска. Чай, аз ги прибрах тук да не седи в мене. Моята пудричка е какво. Айде, безработни! Финишинг с коляно. Ама с тия са ме бутали. Ей, всеки иска да е безработен. Айде, който е безработен да напусне и да стане и ние безработни. Стига си. Ковика, имате нова работа. Айде, безработен съм и аз. Айде, дай се шут тука. Айде.